В едно малко жилище, в напълно обикновен квартал, живеела млада жена. Животът й бил спокоен, но в последните седмици започвала да забелязва странни неща. Храна изчезвала от хладилника, уреди, които е била сигурна, че е изключила, понякога се оказвали включени, а усещането, че не е напълно сама, ставало все по-силно. Една вечер, докато лежала в леглото, чула шум от гардероба. Първоначално помислила, че нещо е паднало, но звукът се повторил. Тихо, сякаш някой диша. Тя се приближила бавно, отворила гардероба и вътре стоял мъж, мълчалив, с празен поглед и зловеща усмивка. Оказало се, че той се е крил там от седмици. Излизал само нощем, когато тя спи. Хранил се от нейните запаси. Слушал разговорите и гледал телевизия. И се връщал обратно, преди да се събуди. Историята е истинска, а понякога най-големият ужас не идва от отвъдното, а от сенките на собствения ти дом.